приятели, аз съм Creamy Linksys и това е една чисто нова серия, която е свързана изцяло с League of Legends и точно петте най-добри плея на седмицата. Известният ютубър Potato Monster прави това от години и реших, че те е готино да има нещо такова за българската аудитория. Ще използвам неговите клипове като материал, а коментарът ще бъде изцяло от мен. Надявам се да ви хареса. Започвайки с топ 5, имаме Томкинс Алекс, играйки Касадин, който отива към противниковата база, а отборът му току-що загуби битка на мидлейна. Жана оцелява, която всъщност играе огромна роля в разсейването на червеният отбор, докато Алекс опитва експеке. Той трябва само да разруши инхибитъра и Некус е широко отворен за атака. Ари и Блицканг са единствените, които ще могат да се върнат в база, за да я защитят, използвайки ултимата, след това флашва граба, както и чарма, и започва да работи върху Некуса. Имайте в предвид, че това е левел 3 Рифт Уолл. На 2 секунди кулдаун, отивайки напред-назад около Нексуса, хваща го чарма напоследък от вълдурата стена, точно преди да бъде гранат, унищожава Нексуса. На четвърта позиция сме с I Am New, който играе Виктор. Влиза в тимфайт, пуска Детрия, върху Кейлсторм взима коркито и излиза. Опита се да види дали може да вземе някой друг. Вижда Нами, хвърли Детрия, доближава Бъбъл, връща се, защото знае, че няма да му се пуши, докато Наутилус флашва в собствената смърт. Той ще падне, но I Am New ще бърсне Лукса, пускайки гнето, но тя ще оживее от Намито хила. Ренгъра бива задържан от Gravity Field, Виктор си прави път. Tidal Wave идва, но това няма да удари. Забележете, заради Siphon Power, Movement Speed е увеличен с 30%, той просто ще ги ауткайтне. Болата няма да удари, доджва го, убива Ренгър, връща се, взима и Лукс с Детрея. Доджва Бъбъл и ето го Волибер да помогне с трипл кила. И на трето място, Mad Life ентусиастът Luminum, играйки треш, взима Observer Ward-а, Ward-а, вижда Тристаната, флашва и я грабва с куката, флейва я. Също така и активира на Ясулото Lightbright, за съжаление водеща го към смърт. Обаче на Тристаната Rocket Jump-а вече е ресетнат, Luminum това го знае, приготвя Sentence-а и я хваща докато е във въздуха, осигурявайки кила на Gragas. Жана също се опитва да избяга, но я хваща с поредният Dead Sentence. Но не е само това, приятели. Luminum вижда как Варус си чарджва лъка, той ще го хване. И Слантър взима Ривън, осигурявайки сила 2 към 1 и прибирайки кила. Вторият ни плей ще е на Леонади 159 на той и неговите отборници. Защитават тиер 1 кулата на мидлена. В момента виждаме как Зак се приготвя да скочи и пропуска, като 32 го удря с златна карта. Ли Син се приближава, Dragon Rage в целият тим. В 5-man ултът на Ясуо, Last Breath, иска пентата, взима Зак. Вейн Тича не иска да дава пента, но Ли Син флашва слоуя с Tempest и позволява на Ясуото да си вземе пенткила. Нека разгледаме това по-близо. Ето започваме голд карта, оставяки Зак на фронтлината, получава Dragon Rage в целия тим и после God Intrusion от Barrage от Ezreal, освен ултът. И номер едно място получава OG Junkie с Poppy. Да, всичко от себе си, за да спре противниковият отбор. От това да взема дракона точно сега е задължен да изчака Gangplank да телепортне за 5 в 5 битката. Но ще е прекалено късно и червеният отбор прибира дракона. Gangplank обаче е там, Junkie го знае, той иска да се бие, но червеният отбор се опитва да дизенгейля. Той буквално им ходи зад дупето, флаш в тях прави 5-man от Keeper's Verdict точно върху Cannon баража на Gangplank и Whirling Death от Draven. Malphite се опитва да избяга, флашва през стената, но е следвано от Draven и Gangplank. И с огромните цифри на респауна ще се придвижат към топ лейна и ще работят върху инхибита търета. OG обаче влиза, приготви се за плея. Стълнва с Heroic Charge, Лисандра удира зоня, затова се премества към Жана, милата Жана. Изцяло я размазва, докато Лисандра се айспризънва. Тя определено ще умре тук, Ренгъра взима Ейса. Ще вземат инхибитъра. Лушан се върна, Малфайт се върна, както и Ли Син, обаче не е добре заради Keeper's Verdict-а. И Дрейвън приключва играта. Това ще е за тази седмица, надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е, моля уверете се, че сте ударили този лайк бутон и ако не сте се събскрайбнали, направете го, помага на канала адски много. Ще се видим следващата седмица и очаквайте много видеа от Creamy Linksys с deep коментар на League of Legends.